Стояне, какви сте първите впечатления от Рио де Жанейро? Не, нормално. Мисля, че има, като при всяко голямо състезание, при Олимпийски игри винаги има малко по-голямо напрежение и очакванията нали са големи, но малко и много ти ограничава, но мъчим се всичко да е нормално, момчетата знаят каква отговорността. И предполагам, че в неделя започваме и стартираме, че се представят достойно. Първите дни се говореше за неуредици, усещате ли ги вие или вече всичко е наред? Ние имахме късмет, идох малко по-късно и всичко това беше решено. Първите наистина имах малко проблеми в хотела, там в апартаменти, но единственото, което е малко по-тясно съставите, но ние сме сипали, не сме, ай се знаем. И хубаво и лошо, така че няма никакви проблеми, не знаем за какво сме дошли тук, концентрирали сме се, очакваме да реализираме. Сръбската делегация е доста голяма, какви са очакванията свързани с борбата? Ами, до преди две години той никакви не са били очакванията. Сега мислим, последните две години направихме така добри резултати, световни европейски шампиони, взехме 5-6 медала. Нормално е очакванията да са малко по-високи, но имайки предвид каква е конкуренцията и какви са интереси на останалите нации, и като отбор, нормално е да имаме така амбиция да спечелим един медал. Ако това нещо го направим, ще е супер, защото 33 години е имало медал. И ще напишем някаква история и най-вече ще има добър отзвук за борбата в Сърбия. Доволен ли си от твоята работа там? Всичко наред ли е? Щастливи ли са в федерацията от това, което направи за тези две години? Да се надявам, че са доволни. Аз също съм много доволен за условията и вниманието, което ми оказват. И нормално, когато има успехи, да има и внимание. Но работим и като тим, федерация, състезатели и треньори. И мисля, че до сега нещата се получават и за което аз съм много щастлив, защото много по-леко се работи и много по-спокойно ти, когато имаш подкрепата на всички хора. Ти си така много дълги години изкара в националния отбор по борба. Какво смяташ за момента за класиците? Кои момчета имат шансове за медал? Ами, наистина, отбора беше много добър. Когато отбора имаше 4-5 действащи световни шампиона, които наистина голям атестат за успех, но се надяваме, че сега ще отчитат медал и ще защитят на българската борба, която във всяка една олимпиада от сега се е учителна, нали, с медали. Предполагам, че се радват отново българските привърженици на спорта на борбата. Така че и тримата имат възможност или сгоре световен шампион. Участваме на две олимпиади. Сега Даниел Александров и Николай Баряков са млади момчета. Но той при тях може би малко по-спокоен, защото когато си дебютант няма такова напрежение, очакванията не са толкова големи и могат да направят някаква изненада.